Омбудсманът Майя Манолова е наш гост. Добре, дошли. Здравейте. Минали 100 дни, откакто сте на този пост. Ми припомниха вчера наши колеги, затова решихме да ви поканим. Като един дъх изминаха тези 100 дни, просто ми ги усетих. Да, вчера си дадох сметка, че първите 100 дни за всяка институция, за всеки човек имат особен символичен смисъл, защото хората си правят изводи за това как се справя с работата, дава се един толеранс за тези 100 дни, но тъй като на мен толеранс никой не ми даде от първия ден, гледат ме под лупа, някак си неусетно и във вихъра на работата изминаха и първите 100 дни. И не е изненадващо, защото влизайки в институцията, още не знаех къде са помещенията. Проблемите на хората просто ме залях. Наистина в тази институция има страшно много работа. Но какво се оплакват най-много? И в момента с коя тема да започнем, най-важна за нашите зрители, според вашата непредставителна, но извадка от сигнали и жалби. 2450 жалби за 100 дни, 1333 граждани, които са дошли лично в институцията да се срещнат с мен и с моите експерти, 2400 обаждания по телефона по конкретни проблеми на граждани и от това число една трета са оплакванията срещу монополните дружества. 888 жалби срещу топофикации, енергоразпределителни дружества, мобилни оператори, кредитни институции и сред тях очаквано най-голям брой срещу топофикация 220. Кое се уверихте вие лично, че наистина е гавра, потъпване на, да речем, потребителски или дори човешки права? И може ли, освен с интервюта, да се преборите с някаква несправедливост, която трябва да уточните кое е най-голямата, на която сте натъкнали напоследък? Първия ми противник е топлофикация с закрепостяването на граждани и с буквалното им ограбване с недължими суми. В средата на месец февруари организирам един голям форум с участието и на други институции. Министъра на енергетиката, КЕВР, парламентарната комисия по енергетика, граждански организации, които защитават потребители. Идеята е да натиснем буквално топлофикация. Първо да се откаже от лошите си практики. След това някои важни решения да бъдат закрепени законодателно, чрез промени в закона и чрез промени в общите условия, които ползват топлофикация. Разбрахте ли колко души са ожирени по схемата, за която всъщност вие първо оповестихте? Не знаеш, че дължиш сума на топлофикация, но разбираш едва когато си осъден. Обикновено сумата е по-ниска от таксата за юрисконсулта, която имаш да плащаш. А топлофикация скрива преди това информацията за това задължение. Защото има различни начини, по които беше разказано, се скрива дължимото като информация, като достъп до тази информация. 15 000 дела е завела топлофикация през 2015 година. Можем това да предположим, че всички 15 000 са такива несправедливо ударени, не знаеш ти, че дължат по 20, 30 или 50 лева. Във всички случаи става дума за дължима основна сума, която е в някой случай 200 лев и 90, стига се и до 2000 лева. Но независимо от това дали дължиш 200 или 2000 лева, е абсолютно неприемливо към тази сума да ти начисляват 300 лева юрисконсултско възнаграждение за твоето призоваване на съд и 350 лева при съдебен изпълнител, когато принудително ти събират задължението. Нека да кажа, че топлофикация няма практика и няма задължение преди да предприеме действия по принудително събиране, да уведоми своите клиенти. Защо няма такова задължение? Аз мисля, че това е въпрос на добросъвестност на всеки търговец по отношение на неговите клиенти. Когато някой ти дължи, при това този някой ти плаща периодично, ежемесечно, сериозни суми, въпрос на елементарна коректност е да го уведомиш, че някъде по веригата, например, миналата година през месец май са му останали едни 20 лева, едни 100 лева или даже едни 1000 лева. Първо го уведомяваш, предлагаш му разсрочено издължаване, ако става дума за по-крупна сума и след това го даваш на съд. Това е което не прави топлофикация. Ами не го прави, защото по този начин се снабдява с едни допълнителни суми от всеки клиент. Сметнете 15 000 дела по 300 лева. В общинския съвет знаят ли за това и в кмета на София? Аз разговарях и с кмета на София, и с КЕВР, и с министъра на енергетиката. Това, което
ще направим по време на този форум е да убедим Топлофикация да се откаже от тези пари. Разбирате ли, това е неоснователно обогатяване. Взимат ви едни 300 лева при положение, че не ползват адвокат, не ги плащат на своите юрисконсулти и вие не ги дължите. Те не са ги похарчили. А впрочем, за да съм сигурна... А за какво ги ползват? Ами, тъй като проведох много срещи, включително и с ръководство на Топлофикация, те бяха достатъчно откровени да кажат, че си плащат газта с тези суми, тъй като имат задължения за газ. Но питам аз, дали натрупаните в годините дължими суми на Топлофикация трябва да се компенсират от джоба на обеднелия столичанин? Председател на Общинския съвет, кмета, хората, които избират това ръководство, са информирани, въпреки това одобряват тази практика. Информирани са. Сега аз не искам да говоря от тяхно име. Много се надявам и затова дадох подходящ срок. Срещата ми с ръководството на Топлофикация беше в началото на месец декември. Предупредих ги, че това е един истински обществен скандал, че хората се взривяват в момента, в който им се начисляват суми, които те не са потребили за топлоенергия, че трябва да се сложи край на това безобразие. Освен това ги предупредих, че ако не го направят доброволно, което би било един елементарен израз на уважение към техните клиенти, аз съм подготвила конституционна жалба, която ще внеса днес, която е за промяна в член 78, алинея 8 от гражданския процесуален кодекс. Какво пише там на стея член? За това да бъде по принцип обявена за противоконституционна възможността едно монополно дружество или държавна институция да събира по съдебен ред разноски, юрисконсулско възнаграждение, които не е направило. Само на уточнение, да не се объркат сега потребителите на топлинна енергия. Няма да им се опрощават това, което иска омбудсмана. Няма да им се опрощават сумите. А ще се опитате на този форум да убедите Топлофикация да се откаже от тези 300 или 350 лева, които изисква от клиентите си неправомерно, защото не ги изхарчва парите. Това въпрос на убеждаване ли е? Молба, що не напишете? Не е ли по-големия проблем, че кмета на София знае лично за тази практика, която очевидно е законна кражба, защото е по закона. Това е позволено по закон. И председателя на Общинския съвет, който, как се казваше? Елен Герджиков. Господин Герджиков. Не е ли по-голям проблем, че хора овластени знаят за това и го допускат? Или трябва да се пише, или ще пишете молба, жалба и повече? Предполагам, че сте чули пиарите, представители на Топлофикация, които казват, тъй като има такава законова възможност, ние просто се възползваме от това, което ни дава закона. Колко души? Само, че дори колекторските фирми не си позволяват да търсят адвокатския минимум по наредбата за даване на свои длъжници пред съд. Те си пишат една сума обикновено от 50, 100, 120 лева, но никой, освен Топлофикация, не прибира по 300 лева за това, че е написал една молба и е дал на Софийския районен съд, без да уведоми. Това ли е усилието, юридическото усилие? Това е една молба. Аз съжалявам, че днес не нося една бланка. Попълва се просто една бланка. И срещу това 300 лева трябва да плати абоната. Описва се какъв е периодът. А знаете ли колко от тези 15 000 души, имате ли информация, не знаят, че дължат тези суми? Защото това е проблема. Ти не знаеш и случайно разбираш, че си осъден, ако получиш призовка. По-голямата част от тези 15 000 не знаят, защото Топлофикация изобщо не си прави труда да ги информира. И го прави, според мен, абсолютно съзнателно, защото по този начин, освен дължимата сума от 2, 10, 100, 200 лева, получава още 300 лева от Софийския районен съд, които реално не е платила, и още 350 лева пред юрисконсулт. Защото е разрешен. Други кражби, други примери за ситуации, при които хората действително несправедливо са ощетявани. Нека да кажа, че проблемите в Топлофикация не се свеждат само до злоупотребата на дружеството пред съд и пред съдебен изпълнител, когато събира суми, които не е платило на своите юрисконсулти. Самото съществуване на такса сградна инсталация е достатъчно спорно. Сезирах Върховния касационен съд с искане да се произнесе за това дължима ли е сумата за сградна инсталация за абонати, които са се отказали от парно, тъй като има противоречие между два закона. Закона за защита на потребителите и закона за енергетиката. Когато не искаш даден стока или услуга, да не си задължен да я купуваш. Когато не си поискал, не си длъжен. Има една преходна разпоредба в този закон, която казва, когато има противоречие между два закона,
се прилага този, който в по-висока степен защитава потребителите. И на това основание има съдебна практика. Има три решения, влезли в сила, които ние намерихме, в които исковете на Топлофикация са отхвърлени. В случаите, в които клиентът се отказал и въпреки това са му начислени. Това обаче е проблем с закона. Тук сега ще атакувам вас. Вие като бяхте народен представител, като го знаехте, това е стара практика, да ти натрапват сградна инсталация. Преди беше сграда мощност и така нататък. Ако нямаш възможност, може да си загубиш жилището. Има такива възрастни хора, които си губят жилищата. Тази несправедливост обаче я знаем от години. Преди омбудсман бяхте депутати. Всички депутати в момента, някой от тях може да е следващия омбудсман и пак да казва, че е несправедливо. Факт е. Що не променят закона, докато са депутати? Сега аз не съм специалист по темата енергетика, което не ме оправдава, тъй като в парламента са ставали дискусии по тези проблеми. Парламентарната група, в която членувах, се изказвала против съществуването на такса сградна инсталация, но в крайна сметка е ясно, че ако е проявена воля от народното представителство, нещата можеха да бъдат променени. В тази връзка аз се срещнах и с парламентарната комисия, с нейното ръководство в лицето на господин Делян Добрев и изненадващото е, че вече има разбиране. Тоест има готовност за законодателни промени, които включително да се върви към премахване на тази такса. Нещо повече, тъй като напоследък различни институции размахват писма от различни европейски чиновници, съм подготвила едно писмо, ще сезирам европейския комисар по правосъдие, защита на потребители и равнопоставеност, госпожа Вера Юрова, с искане да бъде направен преглед как българското законодателство съответства на европейската директива, да посочи други добри практики, как се защитават потребителите в подобни ситуации. Включително мисля да поканя любезно и много настойчиво в София да види как хора, които живеят на последния етаж, в чието апартаменти даже няма никакви тръби, плащат такса сградна инсталация. Именно. Защото закона е написан последния начин. Там има две определения за потребител на топлинна енергия и първото определение е всеки, който притежава имот, включен в етажна собственост, която е свързана с абонатна станция. Няма мърдане. Ами, това трябва да бъде променено. Това е несправедливо. Ще стане непосилни сметките за другите, защото сега някакси тая несправедлива цена, като си я разделят, и е несправедливо някакси за всички. Проучих, в България има добри практики. Впрочем, всички тези жалби, които получавам, са срещу столичната топлофикация. Срещу топлофикациите в страната няма жалби. Напротив, тъй като аз задължително по един ден в седмицата съм извън София, се срещнах с хора в Сливен, в Велико Търново, в Варна, в Перник, които са доволни от техните топлофикации. Там такса сградна инсталация не се събира. Там са сключени индивидуални договори и там клиента може да каже колко радиатора иска да му бъдат включени и какъв е тавана на сметката, която може да плаща. Но за това са необходими за генералното решаване на този въпрос две предпоставки. Първата е високотехнологично производство на топлоенергия. Защото във всички тези топлофикации има когенерации. Тоест едновременно се произвежда електрическа енергия и топлоенергия. Сега специалисти ми казаха, разбираш ли колко е неефективно да се гори газ, само за да се топли вода. Тоест, това е една от стъпките. Чувам, че столична община смята да даде на концесия топлофикация. Според мен, още от сега трябва да е ясно с конкретни ангажименти на бъдещия концесионер да направи производството високотехнологично, за да по естествен път да паднат сметките. Второ, в момента се прави саниране за 1 милиард лева и то продължава още за не знам колко стотин милиона. Нормалното беше да се инвестира в преработване на инсталациите от вертикални в хоризонтални. И трето, докато се случи всичко това, е необходимо методиката за изчисляване на сметките да се промени и ако сградна инсталация не отпадне незабавно, то тя да бъде минимален процент в сметките на дадената кооперация. Защото сега хората реално не знаят от тези фактури какво плащат. Не се разбира факт. Понеже виждаме надписа, любопитно ме за финала. Само с едно изречение да кажете вашето мнение. Трябва ли да се забранят филмите, в които някой от актьорите пуши,
според Световната здравна организация трябва? Ако ще бъдем последователни в това да въвеждаме здравословен начин на живот и такива правила, според мен би следвало. Така или иначе изкуството възпитава. Но погоди, се пушило се сетиха, колеги, да, тук, Вълка, поне. Използвам случая да ви поканя, тъй като освен с монополите, един от моите приоритети през следващата година са децата. Започвам една кампания в нашите ръце за подкрепа на деца, които са в институции, извън институции, на разведени родители, в риск, в конфликт с закона, в интернати. За подкрепа на талантливи и умни деца, които нямат възможност да бъдат подкрепени от техните социално слаби семейства. Имам примерно едно писмо тези дни от Сливен, от едно момченце, което има нужда от лаптоп, има нужда от подкрепа в интернатите. Бихте ли участвали в тази кампания, тъй като смятах да поканя известни лица, които да играят ролята на ментори, на патрони, на настойници? Като лица не знам, но със сигурност като подкрепа от нашето предаване за нещо свързано с деца, с техен талант и с нужда да бъдат подкрепени, тая подкрепа от нас я имате. Защото и демографската криза, и всичко това, което говорим за училището, за родолюбивото възпитание, за историята, би следвало да има своето конкретно измерение в това всеки от нас да се ангажира с това да подкрепи българските деца. Ще се ангажираме чрез ефирани с тази подкрепа. Благодарим ви за участие. Майя Манолова, наш гост. Разбрах.